Войни, вие направихте вашият избор. Сега е време да прочета гласовете. Злати. Елина. Геновева. Един глас за Злати, един глас за Елина и един за Гени. Елина. Злати. Два гласа за Злати, два за Елина и един за Гени. Геви. Два гласа за Злати, два гласа за Елина и два за Геви. Ели. Три гласа за Ели, два гласа за Злати и два за Геви. Елина. Геви. В момента имаме 4 гласа за Ели, 3 гласа за Геви и 2 за Злати. Остава само този глас. Гени. Четири гласа за Ели, 4 гласа за Геви и 2 за Златомира. Първите две сигурни номинирани в този сезон на Survivor са Ели и Геви. Те бяха номинирани от племето. Сега да разберем решението на Светльо. Той получи предимство, когато спечели огърлицата за личен имунитет. И сега в този момент, в явен вод, трябва да кажеш кой ще номинираш от твоето племе. Не можеш да номинираш Ели и Геви, защото те вече са номинирани. Сега ще кажа, ще номинирам Мария. Тя интуицията и явно и работи добре. Защото мисля, че физически не е най-подготвената, както и психически. На плуването, там като ни пуснаха от хеликоптера, беше последна. Много трудно се оправи с плуването. Струва ми се малко лежерна и мекушава. И това мисля, че не са качества за Survivor. Значи имам вече и третия номиниран. Това е Мария. И така, първите номинирани от племето Войните са Ели, Геви и Мария.